първото по време така владехме инициативата, но създавахме едно голо положение, не можахме да вкараме. И така момчетата явно има някакво напрежение в тях, защото нямаме и точки, на всяка цена трябваше да победим в този матч. Второто по време така излязаха по-мотивирани, по-агресивни и създавахме положение. И след радващо, че след дуспата, наистина чиста дуспа, спор няма, 0-1 за противника, така се умяха наистина да заиграят още по-силно. Така се търсиха победата през цялото второ по време. И особено след като стана 2-1 вече, така заиграхме нашата игра, по-спокойни бяха. Мисля, че е заслужен успех. Не знам доколко ще се съгласите с моето мнение, но изглеждаше, че проспахте времето до гола на съперника. След това вихрени минути, 3 гола. Ако сте съгласен с това, защо? Ами по принцип, пак казвам, че напрежението така беше в момчетата. Може би от тая гледна точка не, че не са искали. Просто владеехме топката изцяло. Липсаха ни ситуациите. И може би след 2-1 вече така се отпуснаха и играха добре. Беше ни трудно, естествено. Нали, поздравявам отбора на Добруджа за така за мъжката игра, която я представиха. Нали? Но пак ви казвам, явно напрежението така се оказа влияние, но радващо, че победихме в този матч. Победата и трите точки ще осигурили по-спокойна зимна подготовка? Еми, да, мисля, че така момчетата първо да се починат, нали, после вече ще мислим за втория полузон. И с една добра подготовка, така през втория зон се представим още по-добре, отколкото сега. Наясно ли сте вече с долгоре с селекцията, кои ще напуснат нови попълнения? Еми, в момента не. Не още. Ще, може би в течение на подготовката, така ще търсим на дадени постове. Няма да правим много промени, но ако има нещо добро и скочи, винаги е добре дошъл при нас.